Така, само след. Да. Да. Така че отново ви приветствам с добре дошли на това събитие, което организираме от Кариерния център към Центъра за обучение на БАН. Много ни е приятно да представим днес нашият лектор, доктор Христина Проданова. Тя е учен географ, главен асистент в Института по геофизика, геодезия и география към Българската академия на науките. Има богат опит като редактор, рецензент и автор на научна литература. Тя е от 2018 година управляващ редактор на списание Известия на Българското географско дружество. Също така е човек, който иска наистина да популяризира и да подпомогне младите хора с повече знания в областта наистина на публикуването, как да публикуваме, къде да публикуваме. Поради тая причина също ръководи разработването на образователни материали за специализираният канал на списанието в YouTube, която основна цел е наистина да повиши осведомеността на учените за качествено научно публикуване. Тя също е съавтор на специализираният курс Практически умения за разработване на научна статия съвместно с професор доктор Стоян Нетков. Този курс е част от докторантските курсове, които се предлагат от Центъра за обучение, така че надявам се, ако искате по-задълбочено да научите за това, което ще стане въпрос в днешния вебинар, моля ви, свържете се и се запишете за курса. Така, предполагам, че вече всички очакват с нетърпение, нали, какво ще ни разкаже лекторката, така че давам думата на доктор Проданова. Заповядайте. Благодаря. Да споделя презентацията. Да. Да, при мен се вижда на пълен екран. Добре, чудесно. Добро утро на всички, които са проявили интерес към днешната лекция, и искам да изкажа благодарности към Кариерния център на Българската академия на науките за поканата, която отправихте. И наистина съм много щастлива, че ще мога да споделя, макар и в един час, някои от най-важните неща, които считам на базата на опита ми за това как се пише научна статия и по-конкретно успешна научна статия. Сега вие доста обстойно ме представихте. Аз за всеки случай сложих 2-3 реда. Както споменахте, от 2018 година първо бях редактор на оформление, отговарях за комуникацията, нещо, което може би в по-назад във времето се е определяло като секретар на списание. И в течение с неговото развитие от 2020 година всъщност Управителният съвет на Географското дружество взе решение, че това списание ще се опитаме да го превърнем в международно такова, след което последва една доста задълбочена трансформация, благодарение на която след 6-месечно наблюдение в Скопус ние всъщност бяхме приети там. И всъщност голяма част от нещата, които съм научила и ще ви ги споделя днес, се базират точно на тази първа информация за мен, че съм била силно ангажирана с такъв процес в списанието и продължаваме да го развиваме. Това изисква четене на различна информация, не само за това как се пишат статиите, как се публикуват, как се индексират списанията, изключително обширна материя, няма как да се обхванат всичките аспекти. Както споменахте, активен рецензент съм и автор в редица списания. На Elsevier в Ecological Indicator съм доста често рецензент. Автор съм била в Ecosystem Services.
и на Шпрингер книги, както и в Pensoft Publishers няколко списания сме публикували. И съм член на Европейската асоциация на научните редактори, която обхваща специалисти от всички научни направления, които са профилирани в това как се публикува научна литература. И така, като увод, мисля, че това е достатъчно. Какво включва днешната презентация? За начало и край няколко уводни и заключителни думи. Основната част включва 3 основни аспекта: за структурата на научните статии, за особеностите на отделните части на статията и също така няколко мита, които продължават да битуват в българското пространство относно как се публикува, защо се публикува. За всички тези неща ще говоря през следващите минути. Така, преди да започнем, нещо, което е важно да се знае и да се мисли за него, когато човек подхожда да публикува своите научни резултати в научна статия, и то качествена такава. Какво е необходимо за успешното публикуване на качествени научни статии? На първо място, когато казвам успешно, имам предвид такива статии, които последствие ще бъдат четени, споделени и цитирани най-вече, защото това е една от водещите причини всъщност за възникването на научното публикуване, а именно стремежът да се документират откритията, които са направени, приносите, които са осъществени от учените, и разбира се, това да допринесе за развитието и прогреса в световното научно познание. Първото необходимо нещо, бих казала, това е най-вероятно 80% от вашата успешна статия. Тук го казвам и като редактор, и като автор, и като рецензент. Трябва да разполагате с резултати от собствено научно изследване или някакъв експеримент, в зависимост в коя област работите, които са научно обосновани и логически добре споени. Какво имам предвид? Тази илюстрация в ляво ни показва каква е разликата между познание в най-общия му смисъл и наука. Познанието е несортирано, не систематизирано информация за нещо, докато науката се базира на ясно обосновани правила, използва методи и различни инструменти за извършване на научните изследвания. Съответно, ако нямате такива резултати, то материалът, който считате да напишете, най-вероятно няма да бъде научен, а ще бъде някакъв друг. Второто необходимо условие, което трябва да е изпълнено отново, за да имате успешна научна статия, това е да познавате материята, в която работите. Научните специалности, в научните направления и специалности не случайно са групирани. Нали? Има медицински науки, има науки за земята и така нататък, социални, съответно, които са разделени пък на още по-детайлни категории, които целят точно да групират, да съберат заедно хората, които работят по тези направления. Нали, едно е да се налага вие да комуникирате с учените въобще в цял свят или в Европа, или в региона, в който живеете. Друго е, когато е уточнено кои са тези специалисти, и така се достига, нали, до правилната група заинтересовани. Бъдейки специалист в дадена област, вие трябва да сте наясно с няколко неща. На първо място, какви са тенденциите в тази научна област? Кои са нещата, които най-много вълнуват учените по света към дадения момент?
Или ако може да се изразя малко по-общо, нали, какво е трендът от английски, какво се котира, за какво трябва да пишете, ако искате да бъдете четени. След това много важно е да знаете кои са лидерите във вашето направление. Тук под лидери имам предвид онези учени, които на световно ниво са как да кажа, най-разпознаваеми, активни, допринасящи и всъщност, които задават тона на къде ще се развива направлението. И друг важен аспект, който е хубаво да сте наясно, когато сте специалист във вашата област, това е кои са нерешените научни проблеми към момента, т.е. потенциално, кои са научните проблеми, по които вие може да работите и да допринесете за тяхното разрешаване или усъвършенстване, или някакви други аспекти. Може да бъде свързано и с тестване. Нали? Не е казано, че научната статия трябва винаги да представя само оригинални неща или само оригинална методика. Напротив, доста голяма част от статиите всъщност имат за цел да проверят какво другите са направили и по този начин да се надгради. Това е смисълът от споделянето на научна информация, най-вече чрез научните статии. И разбира се, защо е сложена тази илюстрация в ляво? За да изпълните тези всички аспекти на второто необходимо условие за успешна статия, е необходимо вие да четете и да следите хората, които работят във вашата област. Ако вие не познавате материята, ако не познавате хората, които най-много допринасят, респективно с които вие може да комуникирате чрез цитиране на тяхната работа, нали, упражнението няма да е много успешно. Вторият аспект на днешната лекция, тук ще говоря конкретно за структурата на статиите. И първо ще кажем няколко така по-общи неща. На първо място, научните статии е хубаво да знаем, че имат установена конструкция. Или това е формат, който е развиван в продължение на столетия. Знаем, че в света има списания, които са на по няколко века. Нали? И от тях е тръгнала тази практика да се споделят научните резултати под формата на статии. Тъй като статиите имат различна конструкция или структура, това дава възможност статията да бъде четена на няколко нива. Тук какво се има предвид? Първо, че много вероятно е някои ваши бъдещи читатели да прегледат само заглавието на вашата статия. Ще има и такива, които може би ще са повечето от тях, които ще прочитат и заглавието, и абстракта. И хубаво е да знаем, че едва някои от тях ще прочитат цялата статия. На какво се дължат тези три възможности? Ами, най-простото обяснение, нали, не е само, че има различна структура, тя само подпомага този процес, но най-важното нещо тук е, че като фактор, че в нашия съвременен свят, който информацията е на един клик разстояние, нали, няколко настройки на ключови думи, в базите всъщност ние имаме едно огромно, как да кажа, разполагаме с една огромна по обем, бих казала безкрайна научна информация, в която ако не ги знаем тези особености, ще ни е много трудно да се ориентираме и да отсеем това, което ще ни е важно. Хубаво е да се помни, тук мисля, че всъщност да, не е това удачната дума, тъй като всички го изпитваме ежедневно. Нали, писането на статиите е само финалният аспект.
от нашата работа. Освен нея имаме самите експерименти, имаме командировки, някои от нас, които преподават в университет, нали, трябва да водят часове, да ходят на конференции, на семинари или да водят лекции като мен днес. Всичко това е свързано, всичко това е свързано с време. И в нашия съвременен свят времето е наистина важен, изключително важен, да не кажа най-важният фактор, когато планираме нашите дейности. И търсенето на литература, когато трябва да си намерим подходяща информация за нашите собствени изследвания, също отнема време. И именно заради това, нали, хубаво е да не забравяме, че това, че статията е публикувана в пълен текст, не означава, че всички ще я прочитат в пълен текст, защото когато се правят литературни обзори по даден въпрос, който искаме да изследваме, нали, получават се хиляди резултати, които после трябва да ги сортираме по някакъв начин. Това се има предвид. Преглеждане на заглавието, на ключовите думи, отхвърляне на тези, които не ни трябват по критериите, които сме определили. След това преглеждане на абстракта, евентуално, съответно всички хиляди статии, които са отпаднали като неподходящи. И в крайна сметка, нали, ще останете с един списък от около 100 и няколко статии, които едва тях, дори и в този случай, не е сигурно, че ще имате време да ги прочетете всичките. По-скоро ще ги минете по диагонал и ще се зачетете само в някои от тях. Това е смисъла на този слайд. Така. Спецификите на нашия език, нали, научна статия в повечето случаи на български означава статия по принцип, която представя научни резултати. На английски обаче научна статия си има отделна категория и това е Original Research Paper. Освен научна статия, в смисъла на оригинална статия, съществуват много други видове публикации, ще използвам тази дума, за да направим разликата, които всеки вид от тях си има различен обем, имам предвид дължина на думи, а не на страници, както доста често се случва в България, да се изискват определен брой страници. И съответно тези видове статии, според зависи кое е списанието или кой е издателя на даденото списание, имат различни имена на английски, но в общия случай тези, които съм написала на тази страница, са най-често разпространените. На второ място след научната статия, това е обзорната статия или литературния преглед, може да се нарече на български. Това означава на английски review paper. Като review paper обикновено е статия, която представя преглед на литературата по даден въпрос или с цел уточняване, нали, на state of the art, така наречения, и идентифициране на research gaps, т.е. какво е направено, какво не е направено, какво може да се направи. И review papers имат изключително важно значение, особено, тъй като тук форматът е за докторанти. Обзорните статии, според мен и от опита, който имам с колеги от чужбина, обзорната статия обикновено е първата статия, която докторантът прави, именно с цел да се ориентира по-добре в своята тема и така да набележи конкретните неща, които ще прави в дисертацията. Научно съобщение е следващият вид научна публикация. На английски обикновено е short communication, може и да е short note, различни наименования, но най-често е short communication.
И научното съобщение обикновено неговата цел е да представи, два са вариантите тук. От една страна може да представя някакви първоначални резултати, които вие сте получили от вашето изследване, което провеждате. Но в единия случай, ако тези резултати са толкова важни, че нямате, нали, бихте изгубили, пропуснати ползи бихте имали, ако се забавите да го оформите като research paper, нали, тогава може да се оформят тези първи резултати под формата на short communication, което е доста по-кратък вариант на научната статия. Затова, нали, има и думата short в себе си. Другият вариант на кратки съобщения, нали, казах, в единия случай кратко съобщение се пише, когато искате да споделите бързо някакви първи резултати, в които да се каже най-важното и евентуално да се изразите хипотезата, докъде ще ви стигне изследването и така. Вторият случай, в който може да напишете научно съобщение, това е вече, в този случай вече е за по-напреднали учени, нали, не е толкова подходящ за докторанти. Това е когато вече имате толкова натрупан опит, че вие сте способни дори да направите някакъв мини обзор, нали, не като review paper, такова задълбочено, систематично, а да кажем да разгледате конкретни аспекти от вашето направление, който тип статия в случая ще е свързан с изразяването и на вашето лично мнение, как се развива, на къде отива и така нататък. Това са двата варианта на научни съобщения, като съдържание имам предвид в тях. Следващ вид публикация, тук съм писала дискусия на български. Идеята е, че тези публикации обикновено са свързани или с изразяване на някакво мнение по наскоро публикувана статия или някакви споделяне на някакви идеи, на някакви гледни точки. И съответно на английски този вид статии може да са наречени correspondence, opinion paper, някакви ideas или viewpoints. Като тук форматът и дължината на тези статии обикновено е около 2-3 хиляди думи, не повече. Пропуснах да кажа и за предходните. Научните статии обикновено са 7-8 хиляди до 10 хиляди думи. Това са най-често срещаните обеми, които съм виждала. Докато за обзорните статии се допуска и малко по-дълъг обем от текст, около 10-12 хиляди думи. Пак зависи от конкретното списание или издател. Представянето на книга или book review, това е изключително кратък вариант на публикация, обикновено около 1-2 страници, 500 до 1000 думи, не повече, в които съответно се изразява някаква обратна връзка. Нали, обикновено това, което в България се прави, нали, имаш рецензент на дисертация, имаш рецензент на монография. Нали, тези рецензии могат да бъдат публикувани като отделни такива публикации. Съществуват и други видове статии, като отзив до редактора, letter to the editor се наричат. В тях може да се коментира нещо, което е свързано с списанието на конкретния едитор, на който пишете. Нали, обикновено тези статии са късички и се публикуват обикновено без рецензия. Нали, това е такава отворена трибуна, в която идеята е да се споделят веднага. Съществуват редакционни статии, които също могат да имат два варианта. В единия случай едиториал се пише, когато откривате, стартирате ново списание или пък сте модифицирали, трансформирали ваше предишно. Това е нашият случай, когато
трансформирахме известията на БГД в Journal of the Bulgarian Geographical Society, нали? Приключвайки българската ера на списанието, през 2020 публикувахме една такава обзорна статия, която тя беше написана от редакторите, но има характер на обзорна статия от гледна точка на развитието на списанието към него момент за всичките 80 и кусур години, тъй като той е създаден от 33-та, съответно до 2020, каквито са били развитията. Такава една статия бяхме публикували. И съответно при стартирането на списанието като международно на английски език публикувахме вече кратък едиториал, в който се обявиха новите визия и мисия на списанието, видовете статии, които ще се публикуват и каква ще бъде редакционната политика. Това е единият вариант на едиториал. Другият вариант на едиториал това е когато имате специален брой в вашето списание. И обикновено специалните броеве са посветени или на материали, които са от дадена конференция, конгрес, нещо, което сте провели, срещнали сте се с ваши колеги. Нали, тези статии са тематично обвързани. Може да бъде свързано и с някакъв topical collection или такава тематична колекция, която е конкретно по някакви в някаква научна област. И съответно в началото на тези специални броеве се пише такъв едиториал или от гост-редакторите на специалния брой, може и с участието на главните да бъде, и там се прави преглед какво съдържа дадения брой, съответно какво читателя може да открие там. Преди да сменя слайда, тук съм сложила в оранжево нещо, което присъства в българската действителност и като категория статия, използва се и за понякога при оценяването на научната дейност. Това е така наречената студия, която според закона се определя като статия, която е с по-голям обем, между над 20 страници до 100 страници. Аз лично имах изключително големи затруднения до момента, в който не реших да си изпратя запитването до колеги от Скопус и да ги попитам хора как се превежда студия на английски, има ли въобще такова нещо, и съответно отговорът беше не, това е такъв български формат, който няма аналог. Нали, в света статиите са основно тези трите, които тук отгоре съм заградила: оригинална, обзорна и съобщение. Тези статии са именно обект на индексиране в базите данни и т.е. дали ще напишете дискусия, представяне на книга, отзив или нещо друго, това няма никакво значение за развитието на науката и за нейния прогрес, защото това са статии, както обичам да казвам, за удоволствие. Нали? Вие ги пишете, за да изразите вашето мнение, негодование от нещо или пък да кажете: вау, тези са свършили много добра работа. Нали, тези статии, които имат най-голяма тежест, казах, горните, и разбира се, измежду тях трите, подредени са по степен на важност. Най-важната статия, това е Research Paper, и в световен план над 80% от научната продукция представя именно научни статии. Така, това е по този слайд. Сега, тъй като тази част включва структурата на статиите, и както вече споменах, научната статия е най-важният вид статия. Съответно, сега ще разгледаме какво включва тя. На първо място, научната статия представя резултати от научно изследване, което има оригинален принос за развитието на конкретно научно направление. И в тази връзка тя трябва да съдържа оригинални научни резултати, да не е публикувана на друго място, т.е.
Веднъж публикувана статията не подлежи на второ публикуване. Също така да представлява интерес за широка научна аудитория. Това е много важен аспект в света, в който живеем. Да има много ясно формулирани методи и не просто формулирани, а да са добре, адекватно описани, така че вашите читатели да имат възможността да ги възпроизведат и да повторят вашия експеримент. И на последно място да представя нови знания и данни. Това са основните аспекти на научната статия. Каква е структурата, която има научната статия? Сега, първата и последната част са всъщност идентични с всички други статии. Индекс секцията или може още метаданни да се каже. Това е информацията, която е в по-съкратен вид и тя включва заглавието на статията, нейните автори, абстракта или резюмето и ключовите думи. Индекс секцията е тази информация, която се взима от базите данни, за да бъде списанието индексирано. Оттам идва индексиране. Нали? Базите данни не включват пълните текстове на статиите. Говоря за сериозните бази данни. Втората част, и всъщност това е основната част на научната статия, на Original Research Paper, тя има ясно определена структура, която също е оформена в продължение на векове и се е утвърдила, възприела като структура на научна статия. ИМРАД идва от първите букви на отделните подчасти в статията, а именно Introduction, Methods, Results and Discussion. И conclusion също. Нали, в някои случаи може да имате заключение, в други не. Зависи какъв е характера на изследването. На български това са въведението, материалите и методите, резултатите, дискусията и изводите. И третата част, третата група части, това са така ref section или онези данни и информация за това. Сега, благодарностите по принцип са optional. Може да ги има, може да ги няма. Зависи дали някой ви е помогнал, допринесъл по някакъв начин за вашата работа. Не е задължително да имате благодарности. Но литературата, списъка с източниците, които вие сте цитирали в статията, е задължителният елемент в тази секция. Освен благодарности и литература, на края на статията може да има, това е вече от доста години се наложи, освен литература и благодарности, да се включва допълнителна информация, която тя в различните случаи може да включва различни неща, свързани с декларация за конфликт на интереси, декларация за етични норми. Нали? Ако имате, примерно, експеримент с животни, трябва да декларирате какво, нали, е правено и така нататък. Също може да съдържа тази секция и в по-голямата част от случаите съдържа информация за ORCID ID-тата на авторите, както и за техният авторов принос. На английски това се нарича Author's Contribution и има 14 категории, които са предефинирани и съответно всеки автор трябва да е уточнено какво точно е направил в даденото изследване. Това се написва в тази Additional Information или допълнителна информация накрая. Тази илюстрация в ляво е една от любимите ми. Между другото, тя е много изключително информативна и показва така с фигури, с
shapes, така. Откъде тръгвате, какво развивате и къде стигате в рамките на статията. Ам, Виждате тук отделните заглавия на Имрат. Introduction. Това всъщност, въведението, всъщност е отварянето, стартирането на вашата статия. И основната му цел на въведението е да отговори на въпроса защо. Така, тук съм сложила малко разяснения на български. Например, какъв е контекста, в който вие ще работите? Тоест, представяте, вие вече сте работили, но в статията конкретно, какъв е контекста на работата, която ще представите в тази статия? Как съответно се допълва с други статии? Тук е мястото във въведението да направите по-голямата част от вашите цитирания, защото именно във въведението се включва нишата, това, което е отбелязано тук, или research gaps, т.е. прочели сте, разгледали сте кой какво е направил, кой какво не е направил и съответно това, което сте идентифицирали като не направено, то подплатява нуждата от вашето изследване. Съответно, това нещо трябва ясно да е оказано във въведението. Нали? Такъв въпрос. Правено е това от еди кой си, от еди кой си. Нали? Има много добър, така, обещаващи резултати, така, но може да се направи още, защото липсва това и това. И съответно оттам продължавате и изказвате мнение, какво евентуално би било потенциалното решение. По този начин написано, нали, на края на въведението обявявате каква е вашата цел на статията. И по този начин читателя в въведението, което е обикновено около 15-20% от цялата статия, читателя може, тъй като повечето читатели по света са наясно с тази Имрат структура и те знаят в коя част каква информация ще намерят. Съответно, ако вие не сте следвали Имрат структурата и не сте си сложили целта където трябва, или не сте дали потенциалното решение, или пък не сте цитирали достатъчно най-релевантните изследвания по темата, съответно този читател, ако и да се е излъгал да стигне от заглавието и абстракта до въведението, той най-вероятно няма да прочете нататък. Затова е важно да ви е добре структуриран текста. Така, problem solution, тези части така са в края на въведението. След което следват материалите и методите. Нали? Тук думичката е action. Съответно, в тази част вие трябва да отговорите на въпроса как. Тук вече става дума за вашата конкретна работа. Какво сте направили и как сте го направили, за да отговорите на научния въпрос, който сте идентифицирали във въведението? Или сте си поставили за цел? Затова методите и материалите трябва да са добре развити, за да може вашите читатели да разберат, нали, какво е направено, за да получите вие тези резултати. Следващата част включва самите резултати, където вече трябва да отговорите на въпроса какво. Какво сте получили? Какъв е бил отговорът, вашия отговор на база на вашите резултати на този научен въпрос. Обикновено тази част може да е малко по-къса, може да е малко по-дълга, но задължително тя се структурира, за да се представят различните аспекти на резултатите. И ако тук фонията е била свита, нали, върви без промяна, то в дискусията отново се разширява и вие се връщате към онова, с което сте започнали въведението, нали, с по-общия смисъл на нещата. И тук, съответно, трябва да отговорите на въпроса и какво от това? И какво от това, като аз съм получил тези резултати? Какво следва от тях? Какво е тяхното значение? Какво е значението на моите отговори от моите резултати в статията?
И допълват ли се те с това, което вече е известно на научната аудитория? Съответно, ако дискусията сме си я написали добре, много вероятно е нашите читатели нали, да харесат работата ни, да я оценят и да кажат да, нали, това е полезно, ще го цитирам в моята собствена работа или пък искам да допринеса на човек, на учения, да доразвием този аспект, който примерно може да не е бил развит до момента или пък да подобрим методиката. В дискусията също се коментират и някакви такива възпрепятстващи условия, които сме срещнали по пътя на изследването. Така, преминаваме вече към същността на нашата тема днес, а именно какви са особеностите на отделните части на научната статия. Аз до някъде ги разказах, докато говорех по фигурата, но сега малко по-конкретно. За въведението, това, което трябва да съдържа въведението, с едно малко изключение, нали, то не е необходимо винаги. Винаги във въведението е хубаво да се започва с базисна информация. Нали? Ако пишете в областта на да кажем, на екосистемните услуги, се започва с някакви общи едно-две изречения, в които се казва защо те са важни или пък, че много са се утвърдили, наложили са се в такива политики. После вече, след тези въвеждащи едно-две изречения, вие трябва да дадете мотивация и значимостта на проблема, който ще третирате по-натам в статията. Тук е мястото вече да се въведат по-голяма част от цитатите, както и в следващата част съвременно състояние. Именно това е State of the Art, където вие вече трябва да покажете, че познавате разработките в това направление и сте наясно, че вашата работа ще допринесе, за да ги разреши тези нерешени въпроси. След което така се казват самите нерешени въпроси и се предлага се това, което вие считате, че би могло да допринесе за разрешаването на въпроса. Тоест, малко по малко подготвяте почвата да си кажете каква е целта на вашата статия. И определения може да се включат, това не е необходимо, зависи от областта. И последният абзац може и да са два абзаца, но обикновено тази част е кратка. Това са целите на статията. Една цел с подцели или две-три цели с описани конкретните задачи за решаване, но тези неща задължително се дават на края на въведението. Или, ако погледнем тази графика в дясно, започвате с знанията по темата в широк смисъл и приключвате с вашият конкретен фокус на вашата статия. Следващата част от ИМРАД секцията, това е методиката. Тя трябва да съдържа информация, на базата на която подходът или експериментът да бъдат повторени от други учени, за да може да се оцени дали вашите резултати могат да се възпроизвеждат многократно. Това е смисъла на методиката и аудиторията съответно трябва да може да прецени дали резултатите и изводите са валидни. Затова е важно методиката да бъде написана достатъчно добре, достатъчно детайлно. Тя може да представя вашия експеримент в хронологичен аспект, какво е направено първо, второ, трето, да се стигне до края. Или може да се представи по методичен начин, съответно да са описани различните методи, групи от методи, цялостният вид подход. Но задължително тук трябва да се споменат данните, които сте използвали, операциите, които сте извършвали с тях, включително софтуер, какъвто сте използвали, някаква апаратура или някакви други аспекти, да кажем, ако са свързани с работа на терен, наблюдения, анкети, всички тези неща следва да се опишат в методиката.
Частта за резултатите е тази част, която представя научните постижения, получени чрез приложението на вече описаните методи в предходната част. Затова тази част трябва да бъде фокусирана върху самите получени резултати, без излишни отклонения или интерпретации, включително тълкования и така. Резултатите обикновено се представят в почти телеграфен вид. Нали? Какви проценти, какви отклонения, какви площи и така нататък. Тук се дават метрики или някакви стойности или качество, ако сме правили качествен анализ и така нататък. Съответно, трябва да изберете да представите важните резултати и онези, които са пряко свързани с темата, която вече сте поставили. Тоест, вие може да имате голям обем от резултати, но не всички да са свързани с конкретния аспект, в който се фокусира вашата статия. Или, ако работата ви е била толкова обхватна, свързана с някакво сложно изследване, то съответно може един, два, три аспекта от него да се представят в публикации, които да разглеждат определените аспекти. Задължително условие е да се използват подзаглавия в резултатите, конкретните аспекти, които са получени, да бъде ясно кое с кое е свързано. Да използвате по възможност повече фигури и таблици. Тук отварям една скоба. Научна статия, т.е. статия претендираща да бъде научна и която не съдържа фигури и таблици, обикновено за редакторите, пък и за рецензентите, е индикатор, че може и да няма проведено изследване. Нали? Такива неща обикновено са крайно съмнителни при първичния преглед на литературата и са едно така водещо условие да бъдат статиите отхвърляни. Структурирането с подзаглавие е важно, така това вече го казах, но го повтарям. Дискусията, предпоследната част на ИМРАД секцията, тази част има за цел да интерпретира и да обясни значението на вашите научни достижения в светлината на това, което вече се знае за проблема, който решавате. Или онези неща, които вече сте ги споменали в увода, като съвременно състояние, вие трябва да ги обвържете вашите резултати чрез дискутиране, как те кореспондират към останалата научна продукция в направлението. На следващо място, дискусията трябва да представи новото разбиране, което произлиза от вашето изследване. В дискусията също трябва да се обясни как чрез вашето изследване разбирането за научния проблем е било доразвито на такова ниво, как е било развито от нивото, на което сте го оставили в края на въведението. Тоест, в въведението, когато сте казали, че има еди кой си проблем и той е нерешен, и вие изказвате хипотеза как може да се разреши, съответно това нещо задължително трябва да го коментирате в дискусията. Тази част също се разглежда от много рецензенти като най-важната от цялата статия, защото в нея се демонстрира именно вашето умение като изследовател. Да анализирате и да кажете какво следва от това, което сме направили, какъв е смисъла от него, защо сме го направили и какво ще бъде практическото му приложение. Статии, в които тази част липсва, будят подозрения за сериозността на представеното изследване. Доста често сега не, но доста често назад в годините, особено когато все още нашето списание беше на български, почти всеки ръкопис, който пристигаше, липсваше дискусия. И това е по обясними причини. Но дискусията е най-важният елемент, когато говорим за световни индексирани списания и качествена научна продукция. Структурирането в дискусията е препоръчително, но не е задължително. Зависи от обема на работата,
от сложността на изследването. Ако ще го структурирате, то може да съдържа една, две до три части, нали? Не е хубаво да прикалявате с структурата. Тук идеята е каквито аспекти са били разглеждани в резултатите, нали? Те могат да са групирани в някакъв признак или дискусията да отразява всеки от тях. Последната част на ИМРАД структурата, това са изводите или заключението, на английски conclusion. Тук е мястото, където трябва да кажете какви изводи може да се направят от вашата работа. Или, както казах по-рано, да се отговори на въпроса и какво от това. Не се прави резюмиране на вече представена информация, не се дават нови факти. Тук е мястото, в което трябва да изведете най-важното нещо от вашия експеримент. В тази част трябва да дадете накратко основното послание на разработката. И също така читателя трябва да намери информация за това какво може да научи от вашата статия, какво ново нещо съдържа тя. Съответно, трябва да се направи връзка с целите и въпросите от въведението, те да бъдат споменати отново. И хубаво е да не се разширяват изводите извън рамките на вече зададените постигнати резултати, които сте представили в предходните части. И изводите, заключението не се структурират. Обикновено те съдържат или някакъв по-голям абзац, или два абзаца, не повече. Така и пристигнахме до последната част от днешната ни лекция, в която съм извадила няколко две-три неща, които считам, че е хубаво да се изкоментират, когато се говори за качествени научни публикации. Така, тук няколко уводни думи. Въпреки усилията, които в последните години се полагат у нас, не малка част от учените продължават да не разбират как функционира тази световна система за публикуване. Нали, въпросите обикновено са свързани най-вече са свързани с индексирането, с етичните норми. В последните 2-3 години вече се появяват и други аспекти, с които ние все още не сме готови как да се справяме, като използването на изкуствен интелект за писане на текстове и така нататък. Има страшно много аспекти в публикационната дейност и съответно нали, дезинформацията, липсата на достатъчно обучения, несподелянето на добрите практики или пък липсата на мотивация за отхвърляне на порочни такива практики, обикновено са сред основните причини за бавното развитие в някои направления и на някои учени. Това го казвам като мотивация, защо е необходимо да се коментират тези митове. Не знам дали е възможно да се изтрият тези неща, които ги надраскаха. И ние нямаме идея как. Защо? Да. Защо е важно да се развенчават такива митове, които продължават да битуват в нашата българска действителност? Ами на първо място, защото така това за докторантите, може би вече опитните учени знаят, че има такава национална стратегия за развитие на научните изследвания в нашата република и тя е нали, с обзор до 2030 година. Освен тази стратегия, знаете, че има закон за развитието на академичния състав. Там също са написани доста неща. И за оценяването на дейностите и правилниците на отделните институции. Всички те са така в един тон с тази стратегия. Тук съм извадила цитат от нея и ще го изчета целия.
Основна цел на настоящата стратегия е чрез мащабно, бързо и дългосрочно развитие и модернизиране на системата на научните изследвания, България да се превърне в привлекателен център за авангардни научни изследвания и развитие на нови технологии. Да се постигнат позициите на страната в областта на науката, да се повиши общественото доверие към науката и да се задържат и привлекат млади и водещи учени в България. Подчертала съм нещата, които имат най-голямо значение. И ако искаме да ги постигнем, наистина трябва да полагаме общи усилия към качествена научна продукция, която реално, чрез която да ги осъществим. Без качествена научна продукция и респективно публикувана в правилния формат, няма как това да се случи. Разбира се, не е това единственото условие, но е едно от най-важните условия. Така, първият мит, който искам да развенчая, е във връзка, така това съм го сложила за докторантите. Мит номер 1, нали, че публикуването на статии без съавтор показва, че, цитирам, докторантът може да извършва самостоятелно изследване. Това много често съм го слушала, чувала, когато съм наблюдавала защити на докторски дисертации, включително и на моята собствена ми беше казано. Нали, поне в направлението на науки за Земята, много често тази реплика се казва и продължава да се твърди, но това не е вярно. Докторантът няма как да прави самостоятелно, т.е. той прави самостоятелно изследване и това е неговата дисертация. Но за да се направи научна публикация, каквато вие имате нужда, нали, поне 2-3 публикации, доколкото съм наясно с защитите на дисертациите, нали, вие няма как да ги направите всичките тези неща сами. Така ето го и обяснението, защо този мит не важи. Това е остаряло схващане от преди няколко десетилетия, когато наистина светът и в България в частност са били много по-малко свързани, много по-малко взаимодействащи си. Това основно и на политически причини се дължи. Включително технологиите не са били толкова развити и всичко, от което го имаме днес като благоприятстващо развитието на науката, не е било. В съвременния свят сериозните научни изследвания се случват в големи интердисциплинарни и международни екипи, в които докторантът работи по актуална за обществото тема. Това е така... Това е ситуация, в която доста често също и дисертациите са свързани с някакъв проект, който се работи, в който наистина няма как докторанта да свърши всичките неща, няма как да се специалист по всичко. Нали? Трябва ти човек, който разбира от статистика, трябва ти човек, който разбира от някакво моделиране или обработка на бази данни, или вече хора, които, когато се изследва някакъв интердисциплинарен проблем, хора с различна научна експертиза. И съответно наличието на съавтори в развития свят е индикатор, че докторантът умее да работи в екип и това обикновено е водещ фактор при търсенето на партньори за проекти. Тук ще отворя една скоба, не съм го сложила изрично, но в моите мобилности, които съм правила и като гостуващ лектор и като гостуващ докторант за стаж, нали, когато съм си говорила с моите колеги от Западна Европа, нали, са се случвали ситуации, в които те обмислят, окей, спечелили сме така, тук подготвяме еди какъв си кол за проект, за предложение на проект и искаме да разнообразим екипа, да намерим, нали, партньори, защото ни трябва еди каква си експертиза. И съответно обяснението, нали, някой предлага някого и съответно отговор е,
Ами аз му отворих ResearchGate и то там няма са автори, нали? Или примерно всичките му статии масово е сам или е с еди кой си. Тоест, това е реален пример от реалния свят, че за хората, поне в Западна Европа, липсата на съавтори е проблем. И обикновено такива потенциални партньори ще бъдат избягвани, защото най-вероятно те не могат да умеят, не могат да, умеят да работят в екип. Последната добавка тук да дам, когато случаят е с докторанти, нали, най-логичното нещо е, че докторанта е работил поне с ръководителя си и следва статията да има поне двама автори. Мит номер 2, това е, че публикуването с отворен достъп или Open Access е само платено. Това също не е вярно и показва липса на осведоменост и разбиране на различните видове лицензи за споделяне на научна литература и на информация като цяло, а така също и резултати от изкривени понякога, нали, стремежи за стимулиране на публикационната активност. Всички знаем, че има множество възможности за, нали, полагат се усилия за насърчаване на публикационната активност и то в престижни списания, за което съответно има финансиране, което трябва да бъде изхарчено. За мен лично това не винаги работи, защото има различни видове издателства, различни видове списания и най-вече съществуват няколко вида отворен достъп. 3 според категориите на директорията за отворени списания, ДОАШ. И те са съответно зелен, златен и диамантен отворен достъп. Всеки от тях се е конкретно разписан какво означава. И последният обикновено се сочи за най-престижен, защото в него не се взимат пари нито от авторите, нито от читателите. И обикновено списания, които са с отворен достъп, са такива, които се издават от някакви дружества с идеална цел, от асоциации, от съюзи, които са тематично свързани помежду си. Дали ще бъде Асоциацията на научните редактори, дали ще бъде Географското дружество, дали ще бъде Геоложкото дружество и някакво друго дружество по медицина или каквато и да е област. Когато съответната организация има достатъчно ресурси да си позволи да издава тази литература безплатно и достъпа до нея да бъде безпрепятствен, това е най-добрият вариант. Малко да уточня за златния отворен достъп, защото диамантения той важи за цялото списание. Това е разликата. Докато златния означава, че авторите сами избират дали тяхната статия да бъде отворен достъп или не. Съответно, ако бъде отворен достъп, плащат те таксата. Ако няма да бъде отворен достъп, таксата ще я плаща организацията на читателите или самите читатели индивидуално. Тоест, златният отворен достъп не важи за цялото списание, а за отделните статии вътре. Тоест, вие в Scopus, ако търсите или в Web of Science и сложите отметка, че търсите само отворен аксес, това най-вероятно ще ви покаже резултати за списания, които са само с диамантен отворен достъп. Тоест, по този начин вие сами ограничавате вашите резултати, които може да получите. И разбира се, този мит продължава да битува и благодарение на някои порочни практики, които са свързани с големи корпоративни издателства, чиято цел всъщност е забогатяване, а не е развиване на конкретно научно направление. Затова е хубаво да се знаят тези неща. И последният мит, който ще се опитам да обясня. Доста често съм чувала изказвания от типа публикувам в Scopus, искам да публикувам в Scopus. В Scopus има само платени списания или за да те индексират в Scopus трябва да си платиш. Всички тези са неверни.
Общото помежду им е, че са свързани с най-голямата база данни, но те всичките са неверни. Първо, относно публикуването в Scopus в кавички. Публикуването не става директно в Scopus или някаква друга база, а в така нареченият първичен литературен източник. Това е списанието или сборника от някаква конференция или някаква монография, където има различни глави, които реално са статии. Съответно, този първичен литературен източник, той е обект на индексиране в Scopus, а не отделните статии в него. И както казах в началото, нали, и в Scopus, и в другите бази се индексират метаданните на статията, а не цялата статия, така че вие не публикувате там. Ролята на базите данни, горе-долу го казах това, те докладват всъщност ново публикуваните материали в списанията, които следят, чрез вписването само на индекс секцията на статиите в тази база, т.е. описват заглавието, абстракта, думите и кои са авторите. Само тази информация се появява в Scopus. И съответно базите не докладват пълни текстове и статии. Т.е. самите текстове не ги слагат в базата, иначе си има линк към статията. И конкретно включването на списания в Scopus става чрез сериозна процедура с няколко десетки изисквания, преглед по различни показатели, което се прави от борда на редакторите на Scopus. И нали, това е независим орган, който не взима пари за тази услуга. Така и нещо, което не съм номерирала, но така като бонус, на база на всичко казано до тук, без значение дали сте публикували 10, както се иска като минимални изисквания за някои израствания в кариерата, или повече статии в Scopus или в Web of Science. Ако те остават с 0 цитати или само такива, които са от вашите приятели и колеги, това означава, че нещо с науката, която правите или която сте публикували по нея, не е наред. Нали, научните статии трябва да се четат и да се споделят и те да допринасят за развитието на направлението, а не да трупат само едни огромни списъци с заглавия, за чието значение е абсолютно безсмислено. Съответно, за да избягвате тази ситуация, наистина опитайте се да преразглеждате научните си цели, да ги актуализирате и съответно, както казах и в началото, четенето е ключът към всичко това. Колкото повече четете какво правят другите, толкова по-добре ще знаете вие къде може да се позиционирате в този бизнес, ако мога така да се изразя. И качествените статии се постигат само когато са изпълнени едновременно следните две условия. Първото условие, както казах, е да е извършено истинско научно изследване, от което да следват измерими резултати, дискусионни въпроси и обосновани изводи, които да обогатяват научното познание. И съответно, проведените експерименти да са описани по прозрачен, ясен и лесен за възпроизвеждане начин за читателя, който в нашия случай е друг учен, нали? Не е някакъв общ читател от обществото, а е наш колега и съответно той иска да тества, да провери, да потвърди или пък да отхвърли вашите твърдения. Затова е важно да има яснота на всичките тези аспекти. И това е начинът, по който функционира науката и световната система за публикуване по принцип. Най-важното нещо, което трябва да запомните от тази лекция е колкото и добре да сте структурирали или оформили вашата статия, ако в нея няма значими за научната аудитория резултати, дискусия или заключение, то тя ще бъде подмината от читателя. И пак се връщаме на
изображението за knowledge и science. Каква е разликата между тях? Това е смисъла. Дори да е оформена по изискванията за ИМРАД, дори да са изпълнени, нали, обясненията и всичките неща, ако вашите резултати по същество не предоставят нещо ценно, нали, това е просто едно познание събрано и описано по определен начин. И последната част, няколко неща, които искам да споделя като ресурси, които може да използвате в случай, че съм предизвикала интерес по темата. Първото нещо, това е една популярна публикация, която излезна в началото на тази година. Целта й беше да направя преглед на най-важните, на базовите понятия в областта на международно индексираната научна литература. Тук може да намерите информация. Не знам дали Ваня има готовност да сподели линка, съжалявам, не го дадох по-рано, ако не, после ще го пуснем. Тази статия е като мини речник, така да обясня, и съответно тя групира няколко термина, които са свързани с подготовката на научните статии, нали, какво е ръкопис, какво е cover letter, приложения и така нататък, да не ги изчитам всичките. Какво включва обработката? Там има също терминология, която трябва да се знае. Термини, свързани с публикуването, нали, когато вие като докторанти, когато тръгнете да пускате статия някъде, тези думички, те ще ви излизат дали през платформата, дали през имейлите, които си разменяте с редактора и с рецензентите, но вие трябва да сте наясно какво означават тези думи, включително и в процеса с търсене на списание, къде да публикувате. Това също са думи, които се използват. И съответно такива свързани с разпространението на научната литература. Тази статия е публикувана в списанието на Географ.бг, което няма единични линкове за всяка статия, затова съм ви дала линк към ResearchGate, откъдето може да я достъпите и да я прочетете. Това, което и колежките споменаха в началото, докато представяха, аз и моят колега Стоян от няколко години разработваме съвместно специализиран курс към Центъра за обучение на БАН. Заглавието е Практически умения за разработване на научна статия. Целта на курса в най-общия вид е да подпомага докторантите и да им дава полезна информация какво, как да правят, кога да го правят. И той е структуриран в два основни модула. Първият дава теоретични познания и за структурата на статиите, и за самата система световна на публикуване, за индексирането и много други неща, включително порочни практики, етични норми, всичко, което е необходимо за да се знае за научните статии, качествени. И втората част на курса включва практически занимания, вече с всяка от отделните части. И тук реално е най-голямата, как да кажа, най-полезното за докторантите, че те имат възможността, благодарение на разработване на тяхна собствена разширена структура за бъдеща статия, да се подготвят до голяма степен статията, по която поне една от статиите, които ще им трябват за дисертацията. Обикновено го провеждаме в рамките на 2 месеца с веднъж седмично занятие от по 2-3 часа. Ако имате интерес да получите допълнителна информация за този курс, Ваня би трябвало да ви е качила в чата линк към анкета, в която да изразите желание. За да мога да ви потърся на обратно и да ви кажа, хей, до година стартираме на еди коя си дата, ако искате, заповядайте. Други ресурси, с които разработваме с нашият екип в известията на Географското дружество, това са видеонаръчници, чиято цел е да споделят информация за качествените научни публикации.
И това е в каналът на списанието ни в YouTube. Тук може да откриете както по-кратички видеа от по 2-3 минути, които примерно обясняват какви са основите на публикационния процес. Някои от нещата ги казах в тази лекция. Също така имаме конкретни насоки за това какво е да правиш научно ревю на статия от нашия колега Чад Стадан. Нали, защо се прави, как се прави, какъв е смисъл от него, всички тези неща са обяснени. Тоест, вие ако имате и желание да се включите като рецензенти, това между другото е нещо, което докторантите се насърчават в света да го правят. Както казах, четенето е ключ към развитието. Съответно, четейки чуждите статии, ако сте рецензент, вие ще видите какво другите правят и ще може да се сверите вашия часовник. Също така имаме видео, в което Стоян обяснява как се избира вида на публикацията, ако вие сте начинаещ докторант или млад учен и се чудите вашия материал дали е за научна статия, дали е за кратко съобщение или за нещо друго, тук може да откриете отговора на тези въпроси. И също така имаме така наречените YouTube Shorts, които са 60 секундни. Наши колеги от Америка, които са също редактори в списанието, дават тяхната гледна точка по въпроса. И това е последният слайд от презентацията ми. Благодаря на Центъра за обучение на БАН, че ме поканиха за гост-лектор. Беше ми изключително приятно. Ако искате да научите нещо повече за това как да бъдете успешен съвременен учен, може да сканирате QR-кода. Ще ви отведе към персоналния ми Linktree, където има линкове и към списанието, и към YouTube канала, и към имейла ми, в случай, че искате да попитате нещо. И на мен ще ми бъде много приятно да ви отговоря и да ви помогна, защото, както казахте в началото, имам си стремеж да споделям това, което знам, като натрупан ценен опит и да подпомагам младите учени в България. Благодаря ви за вниманието. И ние благодарим много, Христина. Само Надявам се, секунда, че... че ми Да, се изключи колонката да си я включа. да. Благодариме за хубавата Да. лекция отново. Към аудиторията, ако има някакви въпроси, имаме мъничко смисъл. Мисля, че вече сме така извън времето, но все пак, ако остана неотговорени... Да, Александър Симов, заповядайте. Бихте ли могли да шернете и слайдовете по имейлите след малко презентацията? Презентацията по принцип я записахме, така че ще изпратим. Следете и всъщност Фейсбук страницата на Центъра за обучение. Там ще качиме информация с линк към нея, така ще има известно време достъп до нея, така че който има нужда да гледа отново, да чуе нещо, което е пропуснал или някой пропусна събитието, да слуша. Също така бих Благодаря много. могла да кача извадки от нея или цялата, според зависи дали вие ще ми позволите. Може и в YouTube да я качиме. Въпрос Да. на договорка. Така че, да. Ами, Благодаря много. да. По принцип, по имейлите много не практикуваме, тъй като доста всички горе-долу от нашата аудитория знаят за Фейсбук страницата ни и е много по-лесно даже за тия, които не са присъствали, пак да имат достъп и да видят, че има запис, който могат да видят. Благодаря много. Да, моля. Има ли въпроси? Аз се опитвам да прегледам чата. То между другото, да, тук има доста. Да, те са по-скоро.
Аз може би все пак само един имам тогава, ако колегите нямат. Тъй като казахте, че всъщност това, което е видимо в Скопо, всъщност са заглавието, абстракта, ключовите думи. Предполагам, че там трябва най-много да се съсредоточиме, като ги оформяме, все пак, за да увеличим шанса на работата ни да се чете и съответно да се цитира, което, нали, е част от успеха на това, което сме публикували. Там някакви съвети, ако имате ваши като редактор, това, което ви прави впечатление. Ами аз и като автор мога да го кажа. А, да, ситуацията е една и съща, зависи от коя страна ще я погледнем, от чия роля. Да, тъй като разполагахме с лимитирано време, както казах, има страшно много аспекти, затова реших да фокусирам конкретно върху Имрат секцията. Нали, заглавието и ключовите думи, те са в индекс секцията, но ако мога набързо да кажа, заглавието обикновено не трябва да е много дълго. Нали, някои колеги посочват, нали, като оптимален максимум, нали, до 25 думи. Аз честно казано считам, че и това е прекалено дълго. Може би 12-15 думи, ако успеете да ги съберете, това е оптималното. Сега какво точно ще казва заглавието? Когато говорим за международна аудитория, заглавието трябва да бъде такова, че да привлича чужденците. Нали, заглавия, в които е подчертано някакво кейс стъди от България, няма да са много атрактивни. Това го казвам и като опит, нали, от опита, който имаме и в нашето списание, пък и в други списания, в които съм ангажирана. Нали, читателя не го интересува дали ще е нещо за Югозападна България, дали ще е за някакво езеро там по планината. Нали, читателя иска, чуждестранният читател, той иска да разбере какво вие сте направили, как сте го направили. Съответно, защото това, което вие сте направили там в някакво езеро или в някаква гора, то може да е приложимо за друга подобна територия по света. И тогава, когато вие така сте го написали в заглавието, това нещо може да заинтригува читателите, да отворят да прочитат и да я ползват вашата работа. Най-накратко това да кажа и нещо друго, което е много важно и за заглавието, и за ключовите думи. Ние изрично го казваме като изискване и го посочваме, което реално е и подхода на водещите списания в света. Ключовите думи не трябва да повтарят думи, които вече са казани в заглавието. И двете неща, нали, и двата елемента са такива, които за търсачките и за базите данни сами по себе си са ключова дума. Тоест, това, което вече го имате в заглавието, не го дублирайте като ключови думи, защото така си ограничавате възможността, т.е. вашата статия може и да не бъде включена в резултати с някакво търсене в бъдеще, ако вие не сте използвали точните ключови думи. Нали? Не слагайте ключови думи, които никой няма да търси за тях. Благодаря много. Мисля, че това ще е от голяма полза за колегите, които сега... Колегата Григорий Матейн, здравейте. Здравейте, здравейте. Чувам ли се? Да. Да. Аз... Прощавайте. Ох. Да, мисля, че имам въпрос, който ще е полезен за всички. А, да, значи аз съм в... Да, включи ли сте? Ето, добре, чудесно. Аз съм в такава ситуация, че моя ръководител преди 20 години не се е много разбрал с хората в сферата си и те така или иначе сферата не е достатъчно голяма. В момента ние изпратихме една статия в списание и те ни казаха, изглежда като никой да не иска да ви гледа статията. И това го повториха на 2 пъти и въпросът е какво би трябвало да се направи в една такава ситуация, какви са нашите възможности. Да, това е. Благодаря. Ами, малко ме е трудно така извадено от контекста. Не знам поне в коя научна област е Аз работата. може би мога да кажа, съжалявам, това не се случва често.
ние работим по топологични квантови компютри. Това е, може би са 20 човека работят в тая сфера в физика в света. И Добре. нали, говорим така по-конкретно научно. И да, той е бил ръководен преди там 20 години от един от тях, който в момента си има група и там са вече половината, пък другата половината не се познава и да. Ами, не мога да кажа, възможно е, трябва да погледнете пак какво са ви казали. Това рецензията ли е всъщност или редакторското решение преди рецензия има значение тези неща? Ами редакторското, до рецензия не се стигнат, Да, казват. добре. Значи в тази ситуация прочетете отново какви са изискванията на списанието, защото обикновено в списанията, там където пише Focus and Scope или About на журнала, съответно там е написано съответното списание до какви статии търси, на какви тематики, дали търси само оригинални или пък и такива, които тестват вече съществуващи методики. А, също така обърнете внимание дали да не би просто, т.е. дали се касае, че самия експеримент, който сте извършили, не струва, или става въпрос за това как сте го написали. Това са най-често срещаните проблеми. Дали е липсата на адекватни резултати или е липсата на адекватно описание на представяне на текста. Ако е второто, това лесно може да го отстраните. Но ако е първото, ще ви трябва повече време, може би да си направите на ново експеримента и тогава може да, нали, да преработите Да. текста и да им го изпратите пак. Много, да. Обикновено, когато има такива ситуации с отхвърляне на статии на initial check или на pre-review evaluation, както се казва, обикновено редакторите, които знаят какво правят, защото и това има значение, ако редактора знае какво прави, той би следвало да ви даде някоя друга насока. Нали? Отхвърлям го заради това и това, но ако решите да събмитвате при нас или на друго място, може да обърнете внимание на това и това, да си подобрите работата. Погледнете пак какво са ви написали. Ако не са ви написали, изпратете им запитване. Горе-долу това е начина. Нали, официална кореспонденция и те ще ви отговорят. Ами, Това е което мога да кажа. много благодаря и също за чудесната презентация. Мерси. Христина, само не знам дали видяхте, има един въпрос за курса, Да. дали е онлайн и присъствен, все пак да не ни чакат, ако колегите само за това са. Да, за курса сега приключваме есенното издание. Всъщност курса в момента приключва поне за този сезон. По време на COVID сме го провеждали онлайн, но опита ни от тогава не е много така полезен. Мисля, че това е всеобщото проблем. Затова тази година решихме да бъде присъствен. Имаше изключения, тъй като има и колеги, които са извън София. Хибриден вариант не го изключвам. Нали, няма как да кажа какъв ще бъде следващия курс. Отворени сме и за хибриден, но нашия стремеж и опит показва, че когато е наживо, много по-полезни може да бъдем. Нали, онлайн е малко по-несериозно. Може ли да попитам аз нещо? Да. Здравейте, благодаря за интересната презентация. Аз мисля, че с вас съм говорила някъде през месец април. Даже си разменихме няколко мейли точно за този курс. Тогава обаче нещо се провали по някаква причина, вече не помня каква. Въпросите ми са два. Първо, кога се очертава да има такъв курс, защото на мен той ми е заложен в докторантската програма. И второ, тъй като аз съм докторант средновековна история, т.е. хуманитарна наука, Да. т.е. структурата, която вие представихте, нали, мен в общи линии ми беше известна, но частта с непрекъснатите таблици, експериментални доказателства, за които вие наблягахте, това се отнася все пак за точни науки.
при нас има нов метод, така наречената експериментална археология или история или реконструкция, който метод е признат за научен метод на Запад, но не и тук. Тук все още се гледа като в сферата на добрия театър на фестивал. Въпросът ми е следния. Аз с това се занимавам от 20 години. Ако реша да приложа моите експерименти, как бих ги приложила тук при положение, че този метод все още в България не е признат като научен метод, приложение в една хуманитарна наука. От друга страна, мога ли да считам за да преведа буквално в моята хуманитарна наука експерименти в смисъл на доказателства, археология, писмени доказателства и разни други. Всъщност археологията подчертава и доказва онова, което е написано. Нали? Тя е материалното сведение. Нали? В писменото винаги има субективен фактор. Да. Тоест, какво мога да използвам в тази част като метод? Ако мисля, дано да съм станала ясна. Малко ми е трудно да ви отговоря, тъй като не съм съвсем наясно с средновековната история. Така, въпреки че аз съм бакалавър и по история и по география. Доста далечни са ми спомените и отдавна не съм чела исторически статии. Вашия въпрос има два компонента, доколкото разбирам. Нали, как да си представите резултатите? Аз, когато казах фигури, таблици, нали, може би трябваше да кажа просто илюстративен материал, защото включително и сега в курса имаме, нали, предишните ни курсове бяха ограничени, да кажем, до географии, тук там е някой еколог, докато тази година вече имаме малко по-разнообразна група и реално вече се сблъскахме с други направления, което всъщност е полезно и за нас. Нали, дали ще са лабораторни експерименти или музика или нещо друго, там също си има спецификата. Илюстративен материал слагате според каквото е адекватно за вашето направление. Нали? Да. Историческа статия, ако е, да кажем, може да бъде някакво сканирано копие на някакъв исторически извор, документ, може да е нещо друго. Нали? Да. Ако Аз става по дума същия за... начин си го преведах. Да, точно това е смисъла. Нали, фигури и таблици. По принцип фигурата е общото название на изображение. Да. Нали, да. Артефакт. Да. Сега дали ще бъде озаглавено като фигюр или пикчър или нещо друго. В някои списания ги разделят между снимки и фигури, но в повечето случаи си е фигура. Сега и втория аспект да ви отговоря. Щом тези неща, които на вас са ви интересни, се работят в чужбина, ами насочете се към чуждестранна аудитория. Нали, приковаването към България не знам дали е най-удачният вариант. Сега може и да бъркам, нали, защото историята е друга наука е. Нали, може да има някакви специфики, но не мога да кажа. Според мен, т.е. за мен науката е една. Тя не е, нали, това дали вие сте базирани в България или в САЩ или някъде другаде. Това, което се прави в исторически изследвания или в някакви други, то е едно. Нали, няма българска наука или американска наука. Може да има отделни школи, които разглеждат конкретни някакви аспекти, но в общия случай те си кореспондират и взаимодействат с другите части по света. Разгледайте публикации и най-вече чуждестранните или ако искате поне от региона, нали, околните държави, вижте какво те правят, как ги оформят нещата. Това е начина. Благодаря ви. А за курс? За курса все още нямаме яснота кога ще имаме достатъчно свободно време да го проведем наново. Затова, понеже не знаех какъв интерес ще има към лекцията, исках да оставя възможност, ако съм предизвикала интерес, ви да се дадете координати, за да може като се разбереме със Стоян кога ще го провеждаме, да ви изпратя информация и оттам да се започнем.
Да. Ние тук с удоволствие ще споделиме информацията през нашите канали, ако ни следите, така че може да ни препратите наистина, когато сте решили, ще го пуснем към колегите, с които имат интерес. Да, Добре, благодаря ви. Един А, колега мо- вдига ръка, не знам дали... да, ако може все пак, да, Еленко, може би като последен въпрос, тъй като пък много излезнахме извън времето, виждам, че има интерес, така че се надяваме нашия лектор и за друга лекция да бъде пак при нас, така че да продължим дискусията, както и вече имате координати, също да продължите и лично, но заповядайте, колега. Да, благодаря за прекрасната лекция. Лекцията е интересна и има интерес. Аз искам само да попитам. Имах повече въпроси, но на повечето въпроси отговорихте, нали? Щях да предложа, нали, обучение, такъв по-голям курс, който го предложихте. А, Имах един въпрос за нали, полезните практики, добрите практики, хаковете, нали, за повече цитирания, нали, за по-актуални и по-четени теми, което, нали, се покри. А, и остана още един въпрос, къде да публикуваме всъщност? Кои са Това е, медиите? да, това е въпрос, който е обект на, нали, и порочните практики, и как се избира списание за публикуване, всички тези аспекти. Те също, нали, темата днес е как да се структурира атестацията. Това са също обширни теми и те в нашия курс имат отделна лекция и упражнения за това. Няма как, нали, да ви кажа всичките аспекти по въпроса ви, но начинът да се намерите списание, това, което винаги съветвам, първото условие, което е и записането на статия, да си познавате материята и да имате научни резултати. Когато си познавате материята, знаете кои са водещите хора, нали, може да ги степенуваме водещи в света, водещи в Европа, на Балканите и в България. Но когато се стремите към международна аудитория, ориентирайте се, първо проверете къде публикуват самите тези лидери, нали, тези, които задават тона във вашето направление. Ако те самите публикуват в това списание, може би вашата работа ще има място там. Особено пък ако работите по едни и същи проблеми. И нещо друго, което може би по-рано трябваше да го спомена, но то няма пряка връзка. Тоест има пряка връзка, но не беше това темата днес. Моят личен съвет към колегите по принцип е: насочвайте се винаги при възможност да публикувате в научни списания, периодични издания. Публикуването в сборници, които се отпечатват само на хартия или пък на диск или на нещо, това е малко грубо ще се изразя, ама това реално вие си прахосвате ценния материал, ако в случая наистина имате стойностна статия, вие си го прахосвате на място, което първо няма да достигне до аудиторията, която целите, второ никой няма да го знае, защото то е само на хартия и не е индексирано където трябва. Не публикуйте по възможност в такива сборници. Другият момент, препъни камъка в случая, и който може да ви донесе много ядове и да ви компрометира въобще. Нали, има много такива конференции, които също целта им е да печелят пари. Хората за тях не са с идеална цел, нямат нуждата експертиза и реално тяхната цел е да ви вземат парите. Не осигуряват рецензия, въпреки че е написано, че е double blind peer review или нещо подобно. Има едни помпозни списъци с колективи, които като разгърнеш конкретния сборник или PDF, където и да е публикуван, стотици страници публикации, а пък всъщност като минеш през 2-3 статии, виждаш, че никой не ги е рецензирал и дори и редакторите не са ги гледали, защото методите са 4 реда, защото има 5 цитата в списъка с литературата и така нататък. Това нещо се нарича на английски grey literature и, нали, както има сива икономика, има и сива литература. И моя апел към докторантите и въобще към учените: избягвайте да си пращате материалите там. В SEO-то, в оптимизация за търсачките, сивото не е чак толкова лошо, нали? Черните практики са лоши. Така,
Сивата литература, към нея спадат всякакви доклади, нали, дали ще са свързани с климатичните промени или с биоразнообразието, дали са някакви нали, репорти от проекти. Те също влизат в групата на сива литература. Аз говоря за сивата литература, онази, която претендира, че е научна. Да, да. Благодаря. И аз благодаря. Благодаря много. Наистина интересът беше голям. Надяваме се, че ще има много записали се за следващия курс и също да имаме поводи отново да организираме следващ вебинар с вас. Много благодаря на всички за хубавите отзиви в чата. Радваме се, че сме били полезни. Най-вече, нали, нашия лектор беше полезен с информацията, която даде. Така че благодаря ви, приятен ден и до нови срещи. Благодаря много, Христина. Беше чудесна презентация, много полезна и за така напредналите учени също така. Супер, мерси. Благодарим ви, очакваме ви отново. Да, мерси. И ще